Добър вечер, аз съм Емануела Миланова, вие сте с новините в първия работен ден на 2015 година, 5 януари. Вижте акцентите от деня. Вече е ясна причината за смъртта на убиеца в блок Силистра. Известният актьор Калин Сърменов бе в Русе, за да посрещне новата 2015 година. Започваме с нова информация за драмата, която разтърси край Дунавския град още в първите часове на 2015 година. Вече е ясна причината за смъртта на убиеца в блок Силистра. Следват подробностите. Отравяне е вероятната причина за смъртта на 93-годишния грък, който на 1 януари уби 78-годишната си съпруга в блок Силистра в Русе. Това съобщиха от окръжната прокуратура. Резултатите от назначената съдебно-медицинска експертиза по делото показват, че Христос Душекус е погълнал голямо количество обезболяващ спирт. В иззетите празни бутилки с надписи на гръцки език е имало течност с високо съдържание на алкохол и отровни вещества. Разследването на особено жестокото убийство по член 116 от Наказателния кодекс продължава. Веднага след зверската саморазправа от полицията в Русия обявиха, че основната версия е за убийство с последвало самоубийство. Припомняме, че 78-годишната Мария Ефремова беше наръгана смъртоносно в апартамента й. Според аутопсията, в гърба й са открити 4 порезни рани. Обитатели на входа разказаха пред ТВН, че гъркът ревнувал безумно жена си. Вероятно, след посрещането на Нова година, двамата се скарали сутринта и гъркът посегнал към кухненския нож. Когато осъзнал какво направил, той изпил над 350 грама от спирта и издъхнал върху трупа на жена си. Към актуалната зимна обстановка, въпреки че днешният ден е сравнително топъл за сезона и дори слънцето се показа, проблемът с поледицата остава нерешен. Основни части от центъра на града са заледени. Вижте репортажа на Ива Колева и Бисер Тодоров. 84 човека са постъпили в отделението по ортопедия и травматология на Русенската болница от 1 до 5 януари. 62-ма от тях са с счупени ръце и крака, уточниха от лечебното заведение. Въпреки че времето поумекна, в централната част на града все още има много лед и русенци се придвижват трудно. Кметът на община Русе Пламен Стоилов коментира проблема с поледицата така. Не съм доволен от състоянието на тротуарите и част от пешеходните зони. Това беше поставено като приоритетна задача пред заместник кмета по комунални дейности и очаквам в рамките на ден до два да има някаква сериозна промяна. В противен случай ще приложим другите механизми, с които разполагаме. Попитахме и русенци, имат ли проблем да се придвижват по хлъзгавите улици. Малко да, ама гледам, че работят хората и мисля, че се оправи. Ако няма други валежи, всичко ще бъде наред. Ами ние вчера се прибрахме и още не можем да усетим. Да усетим. Но по принцип е нормално, зима е. По пътищата са разчистени, всичко е 6. Ами да, голям. Навсякъде се парзали, не е обесъчено и въобще много... Не е подходящо за вървени просто за пешеходци. Съветваме ви да вървите по изчистените тротуари, а по-възрастните хора да не излизат, ако не им се налага. Първият работен ден на 2015 провокира наш екип да провери кои са приоритетните задачи, които си поставят кметът на община Русе Пламен Стоилов и областният управител Стефко Борджиев. Ето какво научихме. На първата оперативка при кмета на община Русе е уточнено как да продължи работата по всички основни задачи, които изпълнява администрацията. Приоритетни са големите европейски проекти и програми. С влошаването на времето бяхме принудени да спрем изпълнението на някои от строителните дейности. В тая връзка препланираме линейните графици, за да може да се включим в сроковете. Най-важното, най-главното, което искам да се случи, това е да се изпълним на 100% програмата, което е гаранция, че Русе наистина ще е много по-различен, много по-красив, много по-европейски. Първия си работен ден областният управител Стефко Борджиев заяви, че с повече организация могат да се постигат резултати въпреки ограничените финансови средства. Сред приоритетните проекти, по които ще се работи през 2015 година, е пътят обиец Русе Бяла Велико Търново. Строителството може да стартира, когато се направи сериозно прединвестиционно проучване и се изработи технически проект. Министерството на регионалното развитие и благоустройството с пътната агенция са стартирали конкурсна процедура за избор на проектант на този важен пътен участък и аз съм с надеждата, че наистина през пролетта на тази
година ще бъде избран такъв. Областната администрация в Русе започна годината с 7 млади момичета стажантки по програмата Старт в кариерата. Стефко Борджиев коментира, че това е добър начин да се насърчат студентите да останат в България. Студът и снегът не попречиха на учениците да влязат в класните стаи през първия учебен ден на новата година. За сега ситуацията е спокойна и няма причина за дървена ваканция. Следват подробностите. Няма сигнали за проблеми в учебния процес през първия ден за 2015. Училищата са добре отоплени, дворовете им са почистени от сняг. Всички образователни заведения отвориха врати нормално, уточни директорът на Регионалния инспекторат по образование в Русе Димитър Райнов. Доктор Маргарита Николова от Регионалната здравна инспекция в града пък обясни, че към този момент за грипна епидемия не може да се говори, тъй като заболеваемостта е твърде ниска. Продължаваме с другите теми от деня. В офиса на Националната агенция за приходите в Русе постъпиха първите 4 декларации за получени доходи през отминалата 2014. Освен това, има промени при декларациите, които гражданите ще подават тази година. Те са значително по-кратки. От първите 4 декларации за 2015 година две са изпратени по интернет, а другите две са подадени преди обяд лично от наемодатели в салона за обслужване на клиенти в НАП Русе. Това съобщиха от приходната агенция. На сайта и вече са публикувани новите годишни декларации за облагане на доходите на физическите лица и за корпоративните данъци. Формулярите, които ще се подават през 2015 година, са напълно нови и в значително намален обем. Основните разлики в декларацията за гражданите са, че за доходи от трудов договор вече не се посочват данни за работодателя, защото тази информация е вече налична в НАП. Получателите на хонорари и други възнаграждения, различни от трудови обаче, посочват информативно платеца на дохода в съответното приложение. Най-съществената промяна е възможността от началото на 2015 декларациите на физическите лица да се подават по интернет без електронен подпис. За целта е необходим персонален идентификационен код ПИК, който се издава безплатно в офиса на НАП по постоянен адрес. До момента в Русе се издаде близо 10 000 кода. Повече информация можете да получите на телефона на приходната агенция 0718 700 на цената на градски разговор или на сайта www.nap.bg. До 13 февруари 2015 е удължен срокът, в който в бюрата по труда в градовете, в които има висши учебни заведения или филиали, ще се приемат документи на български студенти за лятна ваканционна заетост в Германия. Според информация от Централата за чуждестранно и специализирано посредничество в Бон, квотата за цялата страна е 150 студенти. Удължен е срокът за прием на документи за ваканционна заетост в Германия. Студентите, които искат да работят там, трябва да са на възраст между 18 и 35 години, да са редовна специалност, без последен курс на семестриално обучение, да имат основни познания по немски език и да са готови да работят поне 2 месеца в чужбина. До 13 февруари 2015 година желаещите да кандидатстват трябва да представят в бюрото по труда, където се намира висшето училище, заявление на български език, в което да декларират, че са свободни от други ангажименти по време на официално обявената за всяко училище лятна ваканция, а така също, че притежават необходимите средства да финансират сами заминаването си за Германия. Съществена промяна в процедурата за посредничество през 2015 е отпадането на изискването за представяне на необходимия досега сертификат за владеене на немски, както и на провеждането на езиков изпит. За това е необходимо студентите да декларират в заявлението за кандидатстване, че са изучавали немски език най-малко 3 години и че притежават основни познания по езика. Подробна информация кандидатите могат да получат на интернет страницата на Агенцията по заетостта или в бюрата по труда в градовете, където има висши училища. Русе е любимият град на известния актьор Калин Сърменов, станал популярен с образа на подземния бос Михаил Михайлов Милото от сериала 7 часа разлика. Той бе в Крайдунавския град, за да посрещне новата 2015 година. Ако случайно сте срещнали подземния бос Михаил Михайлов Милото по русенските улици, спокойно, не се плашете. Защото всъщност обичаният български актьор Калин Сърменов е в Крайдунавския град, за да отпразнува с приятели настъпването на новата 2015 година. Тази година дойдохме в Русе, защото имам близки приятели в Русе. Винаги така много добре се отнасям. Този град много ми действа. Аз съм вързан с него астрално някъде горе. Преди около 30 години бях тук войник. И затова с огромно удоволствие. Даже идеята да дойдем тук беше съвсем така спонтанна. Къде ще ходим на нова година? Нали, трябва някъде да се скрием. А пък трудно вече ходим в чужбина, защото сме много народ.
децата. Децата, бабите, докато ги преместим всички, и това беше така, съвсем спонтанно и много хубаво изкарахме. Какво си пожелахте на точно в 12 часа? Изключително стандартни неща. Нещо, кой знае какво, да сме здрави, нали, ако може жена ми да не ме бие много. Тези нормалните неща. И така, нищо. Съвсем нормални работи. Изкарахме много хубаво. Беше забавно. Пяхме на кариоки, аз ви разказах преди това. Ще беше супер. Освен популярен актьор, Калин Сърменов е добър режисьор, музикант и бизнесмен. Той е създател на страхотната българска група Контрол, изпяла незабравимите песни «Ще дойде най-щастливия ден» и «Леле како». Цялото интервю с известния актьор Калин Сърменов можете да видите в рубриката «Лица» на TVN. На утрешния 6 януари Българската православна църква чества празника Свето Богоявление, известен още като Йорданов ден. За поредна година Русенската митрополия съвместно с общината организират водосвет и традиционното изваждане на кръста от Дунава. Текат последни приготовления за утрешния голям християнски празник Кръщение Господне, известен още като Богоявление или Йорданов ден. Ритуалът ще започне в 8.30 часа със света литургия, отслужена от митрополит Наум в катедралния храм Света Троица. В 11 оттам ще потегли и литийното шествие до понтон номер 8 на Кея под хотел Рига. Общинските служители вече са построили сцената за официалните гости. След като заместник областният управител Станимир Станчев приеме почетната рота на Русенския гарнизон, митрополит Наум ще поръси знамето, войската и всички присъстващи за здраве и благополучие. После владиката ще хвърли дървения кръст в Дунава, за който ще скочат смелчаците. Победителят ще получи кърпа и парична премия от кмета Пламен Стоилов. Желаящите да се включат в надпреварата могат да се запишат до 10.30 във вторник, като единственото изискване е те да са навършили 18 години. За сигурността им са осигурени лодки и водолази. Първи тренировки за 2015 година направиха баскетболистите на Дунав. През зимния трансферен прозорец към отбора се присъединиха двама нови играчи – сръбският гард Филип Самойлович и крилото Васил Михайлов. Старши тренерът на Дунав Русе Николай Господинов поднови тренировките на отбора. Заниманията са дворазови, а целта е да се навлезе в добра спортна форма максимално бързо, тъй като мачовете от сезона се подновяват в края на седмицата. В залата в квартал Здравец присъстваха всички баскетболисти с изключение на капитана Андриан Атанасов и контузения Георги Дангалаков. На терена се появиха и двете нови попълнения – 24-годишният сръбски гард Филип Самойлович, който идва от Черноморец 2014, и 20-годишното крило Васил Михайлов, който се състезаваше за Академик Пловдив. Нашата идея е да играем много динамично, агресивно, и затова е нужна по-голяма ротация, да играят и играчите колкото си може по-малко време на по-високо темпо. Имах предложение от Националната баскетболна лига, но реших да дойда в Дунав, защото мисля, че клубът е стабилен и тук има добри условия да развивам играта си. Сезона започнах с Академик Пловдив, но нали, получих по-добро предложение от Дунав Русе и съм тук. Амбициите са само една единствена цел имаме, и тя е да станем шампиони. Николай Господинов ще опита да уговори една-две контроли през седмицата. Първият официален матч на отбора за 2015 година е в неделя, 11 януари в зала Дунав срещу Чавдар Троян. Началният час е 17. Баскетболистките на Дунав 8806 също се събраха за първи тренировки през 2015. Всички състезателки на Георги Бошков са здрави и се включиха в заниманията на пълни обороти. Шампионките от Дунав 8806 започнаха подготовката си за пролетния сезон в първенството. Старши треньорът Георги Бошков изведе 10 баскетболистки на терена в залата на квартал Здравец. Доскоро контузените Радостина Димитрова и Цветомира Шаренкапова също се включиха на пълни обороти. Първите занимания бяха с акцент върху физическата подготовка, като целта е да се постигне оптимална форма за важното домакинство срещу лидера Хасково 2012 на 10 януари събота. Припомняме, че срещата ще се играе пред празни трибуни заради наказанието, което федерацията наложи на Дунав. Феновете вече се организират за масирана подкрепа пред залата, а двубоят ще бъде излъчен пряко в ефира на TVN от 18 часа.
Така се разделяме в първия работен ден на 2015-та. За да бъдете добре информирани, телевизия TVN вече е с 6 новинарски емисии. В 12, 14, 16 часа, 18:45, 21:30 и 23:30. А сега останете с прогнозата за времето от екипа на новините. Приятна вечер и успешна нова седмица!